2 милиарда лева за преодоляване на последствията от COVID отчита правителството. БСП настоява за нови мерки. Как ще продължи подкрепата в новия срок на удълженото извънредно положение? Защо само някои собственици на затворени заради COVID ресторанти се отказаха да протестират? И кога ще отворят врати за клиенти? Къде може безплатно да се изхвърлят старите електроуреди и мебели, за да не се стига до замърсяването, което блокира реката край Своге? Здравейте с новините в 18. Само три области остават в червената зона на COVID-картата на страната. Това са Враца, Плевен и Кюстендил. Това означава, че броят на заразените е над 120 на 100 000 души. България стои добре на фона на много европейски страни и това е основна причина за разхлабване на мерките. Не така е в много други европейски страни, където здравните власти затягат допълнително ограниченията. Вече Германия обмисля да затвори границите си с страни, в които се разпространява новия щам, или дори изцяло да затвори въздушното си пространство заради международни полети. Притеснително е, че доставките на ваксини срещат нови пречки. Еврокомисията обсъжда как да преодолее този проблем, но до момента действията на Брюксел нямат особен успех. У нас кабинетът реши извънредната епидемична обстановка да се удължи до 30 април. Предстои здравният министър да оповести сроковете за поетапното разхлабване на мерките, сред които и отварянето на ресторантите. Подкрепата, която правителството до момента е осигурило за запазване на работните места и в помощ на бизнеса, е в размер на близо 2 милиарда лева. Ирина Цонева по темата. С разплатените вече мерки по линия на Социалното министерство, възлизащи на около 1 милиард лева, са запазени 300 000 работни места и е предотвратен рискът от двойно нарастване на безработицата в страната, съобщиха от кабинета. В резултат, в края на миналата година тя е достигнала най-ниската си стойност след края на извънредното положение през май, а и до момента продължава да бъде под 7%. Регистрираните безработни са 229, 554 човека. От началото на извънредното положение Ангелов до момента на работа са постъпили 220 655 човека. Премиерът поиска до 31 януари да бъдат разплатени всички дължими до момента средства по различните мерки. По линия на Икономическото министерство до бизнеса са стигнали вече 550 милиона лева, а за още 440 милиона разплащането тече. Това прави 990 милиона, близо милиард. Е отишъл в бизнеса за тези, които казват, че държавата нищо не е направила за тях. Обещахме на бизнеса, че и резервните списъци ще бъдат разплатени. В момента тече разплащането, като 3354 компании ще получат около 26 милиона лева. Близо 234 милиона безвъзмездна помощ ще има и за средните предприятия. Вицепремиерът Тончев изтъкна, че това са мерки, които имат за цел да съхранят работниците и предприятията. Само по мярката 60 на 40 са запазени 250 хиляди работни места. Тоест, ако мярката не беше приложена, безработицата щеше да е значително почти два пъти по-висока. Дончев обясни още, че всички сектори са приоритетни и ако някъде се налагат ограничения, това е единствено за да се опазят здравето и живота на хората. И затова сега, когато имаме най-добрите параметри в Европа, най-добрите параметри по брой заразени, починали и излекувани, вместо да се радваме на тези успехи, ние си справяме пред протест във време, в което цяла Европа въвежда и вечерен час включително. Затова и премиерът разпореди на здравния министър да се срещне с представителите на заведенията и да обсъдят възможните решения за бранша. И истински искаме и разбираме, че когато в хотелите работят ресторантите, а през улицата от другата страна не работи ресторанта, това създава напрежение.
безспорно създава напрежение. Решението за хотелските ресторанти е било компромисно заради туризма в курортите, обясни Борисов, но препоръча на министър Ангелов да коригира заповедта си с конкретни дати за разхлабване на мерките. Един от вариантите е заведенията да отворят още в началото на февруари при 50% капацитет и с работно време до 22:30, като в този случай рискът е при влошаване на епидемичната обстановка отново да затворят. Другият вариант е да отворят от 1 март, като до тогава ще бъдат подкрепени финансово. Премиерът остави на здравния министър да реши дали на 50 или на 90% капацитет да се отворят театри и кина. А на образователния препоръча да се срещне с ректорите на университетите, за да бъде осигурено 40% присъствено обучение там, където онлайн е невъзможно. Ето какво се случи след заседанието на кабинета. Част от заведенията отварят на 1 март. Други излизат на протест утре. Договореност с здравния министър постигна част от бранша. Това са членовете на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Други обединени от Българската асоциация на заведенията не са съгласни. За какво настояват и защо се стигна до това разделение, сега ще разберем от Цанка Николова, която е на пряката ни линия. Цанка. Добър вечер. По-рано днес представители на Българската хотелиерска и ресторантьорска организация обявиха, че всички ресторанти ще отворят на 1 марта нощните заведения две седмици по-късно. На срещата с здравния министър са настоявали не толкова кога да отварят и да затварят, а по-скоро да получават същите компенсации като колегите им в Европа. По-късно през деня трябваше да има и среща между здравния министър и Българската асоциация на заведенията. Такава обаче не се състоя, тъй като председателят на асоциацията не отиде. В интервю за По света и у нас той заяви, че не е съгласен с отварянето на 1 март и определи решението като нелогично, тъй като по думите му хотелиерският сектор работи и не е редно той да взима решения за останалите сектори. Вижте различните позиции. Коментирахме и уточнихме параметрите, т.е. отваряне на заведенията на 1 март и искаме предвидимост, като той се ангажира да каже, че до края на януари ще бъдат изплатени абсолютно всички помощи и компенсация на абсолютно всички заведения. Няма как да обясниме нито на членовете си, нито на служителите, защо един хотел може да работи с ресторанта си, а заведението пред хотела няма право да работи. Това е абсолютно неприемливо за нас. Все пак утре в 12 часа протест ще има. От Българската асоциация на заведенията настояват за отваряне на ресторантите месец по-рано, на 1 февруари, на нощните заведения на 1 март. Ако не бъдат удовлетворени исканията им, те ще отворят без разрешение в знак на протест. Цанка, благодаря ти. Ето политически коментар на мерките. Според БСП, с действията си правителството задълбочава социално-икономическата криза, вместо да я решава. Затова социалистите настояват спешно да се вземат две важни мерки, които ще помогнат на бизнеса и хората. Фирмите да не плащат данък сгради и такса смет за този период. Те не работят, те са затворили. Не произвеждат смет, но имат продължаващи задължения да го плащат. Да отвори държавния резерв. Да се освободят стоки от резерва за пазара. Те ще бъдат на по-ниски цени, защото резерва не работи на печалба и не прави търговия. И резерва да се зареди отново, като се изкупят от българските производители готовите продукти. Сега към темата за ваксините. Забавените доставки на ваксини са обект на спорове и дебати и днес. Заради неяснотата колко са дозите в един флакон на Pfizer 5 или 6, някои държави спряха временно плащанията си към компанията. Едновременно с това Евросъюзът предупреди, че иска да има надзор върху износа за трети държави на ваксини, произведени в общността. Новият механизъм ще бъде въведен, след като AstraZeneca съобщи, че ще съкрати доставките за Евросъюза заради производствени проблеми. По-малки количества за Съюза доставя и Pfizer BioNTech, което нарушава вакцинационната програма на 27-те държави. Компаниите, които произвеждат ваксини в Евросъюза, ще трябва предварително да информират Брюксел, да ни планират износ в трети страни. Това обяви еврокомисарят по здравеопазването. Брюксел не отхвърли съмненията, че първите количества от ваксините на AstraZeneca, произведени в Нидерландия и Германия, вероятно са били изнесени за Великобритания. Как Евросъюза може да разреши тези проблеми, очаквайте в още от деня, веднага след емисията.
Безредиците в Нидерландия срещу ограничителните мерки заради коронавируса обхващат нови градове. За трета поредна нощ демонстранти влязоха в сблъсъци с полицията в Ротердам, Хага и Амстердам. Протестите са на път да се пренесат и в съседна Белгия, където в социалните мрежи вече има призиви за организиране на бунтове. Темата следи кореспондентът ни в Белгия Десислава Апостолова. Повече от 180 души бяха арестувани с нощи след третата вечер на безредици в Нидерландия. Тези бунтове не са протести срещу мерките, а криминални прояви на насилие, каза днес премиерът в оставка Марк Рюте. Властите нямат намерение да отменят въведения вечерен час. Няма да капитулираме пред няколко идиоти, коментира министърът на финансите. Политици и кметове в страната подкрепят полицията за употребата на водни оръдия и сълзотворен газ срещу хората, които предизвикват безредици и палежи. Мои приятели, които живеят в центъра на града, споделят, виждат видеоклипове на запалени коли, разграбени магазини. Преди 2-3 седмици всички критикувахме американците за случващото се във Вашингтон. Това, което става тук, е трудно за разбиране. Междувременно в съседна Белгия кметове алармират, че в социалните мрежи има призиви за организирането на подобни безредици в събота. Става въпрос за няколко общини, които се намират в близост до нидерландската граница. Властите се опитват да разберат кой стои зад тези призиви. В Белгия от утре влиза в сила забрана за неналожителни пътувания зад граница. На един важен детайл ви обръщаме внимание. Норвегия вчера съобщи, че изисква PCR тест за влизане на нейна територия, но има изключение за преболедувалите. Те трябва да докажат с медицински документи, че в последните 6 месеца са преминали през инфекцията. Република Сейшели е първата държава в света, която официално обяви, че отваря границите си за вакцинирани туристи. Властите на островната страна поканиха чуждите туристи, които са си поставили ваксина, да посетят курортите от средата на март. На красивите пейзажи на Сейшелските острови вакцинираните туристи могат да се наслаждават безпроблемно, поне що се отнася до ограниченията за COVID-19. За чужденците с поставена ваксина срещу коронавируса отпада изискването да представят отрицателен PCR тест при влизането в страната. Няма да бъдат поставени и по 10-дневна карантина, като всички останали пристигащи на Сейшелите. Правителството няма друг избор, освен да отвори границите. Ние сме зависими от туризма. Това е основната ни индустрия. Ние трябва да отворим границите, но трябва да го направим така, че да контролираме разпространението на вируса. От началото на пандемията Република Сейшели беше с малък брой заразени – до Коледа, когато беше регистриран рязък скок на новите случаи. Наложи се да бъдат взети нови мерки и да бъде ускорена имунизацията. Обещанието на властите е, че цялото население ще бъде вакцинирано. Доколкото знам, сега сме втората страна в света с най-висок процент на имунизирани срещу COVID-19. Плановете на правителството са до средата на март да бъде вакцинирано 75% от възрастното население. На Сейшелите използват китайската ваксина и разчитат предимно на ваксинната дипломация. Островната държава вече е получила ваксини от Арабските емирства и Индия. И отново у нас. До 2 дни трябва да бъде отстранена аварията на тръбопровода за отпадни води, който замърсява Варненското езеро. Това ще стане за сметка на фирмата-изпълнител Хидроремонт, която положи втората тръба. Тя отвежда битовите води на кварталите Аспарухово и Галата към пречиствателната станция. Ремонтът на тръбата ще започне при подходящи синоптични условия. За аварията се разбира на 15 януари, когато от ВИК Варна подават сигнал, че уредите им отчитат проблеми с налягането и дебита от канализационната помпена станция Аспарухово. Още същия ден от община Варна възлагат на изпълнителя Хидроремонт ИГ да направи проверка. Има пригъване, което е намалило сечението на тръбопровода и има пукнатина на тръбопровода и разлив на фекално-битови води в Варненското езеро. Тръбата е положена на неравен терен по дъното на Варненското езеро, следствие на което всъщност се е получило това пригъване. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров каза, че не е бил уведомен за повторното изтичане на отпадъчни води във Варненското езеро.
Той обвини управителя на ВИК Варна в укриване на информация. Не може да знаеш, че не идва от един цял квартал водата се излива в морето, в канала, а не идва в пречиствателната станция и да го криеш 10 дни. Те и сега не казват какво ще правят. Сигурно ще навият някоя ламарина там с разни обтяжки да изкара до лято да го ремонтират пак. Управителят на ВИК Варна Валентин Валканов заяви, че тръбата е собственост на община Варна и ще бъде прехвърлена на водоснабдителното дружество едва след приключването на проекта. Той каза още, че когато е разбрал за проблема, е уведомил когото трябва община Варна. От фирмата изпълнител заявиха, че на този етап няма да коментират аварията. Заради аварията няколко институции са взели проби на водата. Резултатите се очакват до края на седмицата. Те ще покажат колко сериозно е замърсяването във Варненското езеро и близките плажове. Министърът на околната среда и водите е разпоредил на басейновата дирекция във Варна и на екоинспекцията проверка имало ли укриване на информация за аварията на тръбопровода и за замърсяването на Варненското езеро. Над 5500 тона едрогабаритни електрически отпадъци са извозени през миналата година само от столичната община. В по-малките общини обаче все още няма система, по която регламентирано да се извозват такива отпадъци. Как и дали е решен проблемът в различни точки на страната и чужбина? Провериха Гергана Гайдарова и Русица Колева. В община Стамболийски живеят малко над 23 000 души. Ако някой от тях реши да изхвърли развалената си кухненска печка или счупен диван обаче, не може да разчита, че той ще бъде извозен. Ако намерите голям диван или някакъв стар електрически уред, какво го прави? Не го взимам, но оставаме го. Това е голям, как? Не мога дигаме. И ако ми трябва, си викам контейнер от БКС-то, няма проблеми. За един диван не са вика контейнер. Аз ще го изгоря, ако е такова. Единственият вариант за регламентирано изхвърляне на електрически и едрогабаритни отпадъци в малката община се оказва платен. Да извикаш контейнер от Общинското дружество по чистота БКС струва 50 лева първоначална такса, а окончателната зависи от количеството изхвърлен боклук. В по-големите градове в България обаче вече има разработена система за безплатно извозване. Такъв е примера и от София. Има графици за събирането и в 7-дневен срок, съгласно графика, от подаване на заявката, организацията по оползотворяване събира от посочения адрес. Наетите от общината фирми за почистване събират и едрогабаритните отпадъци до контейнерите. Подобна е системата и в Германия. За малките електроуреди в Германия има специални контейнери. Всички електроуреди могат да бъдат занесени на специални места за рециклиране. Варианта е и те да бъдат взети от вкъщи. Мисля, че перална машина беше, която изхвърлях и обаждаш се предварително. Ми се оговаряте за дата и така, добре е всичко. Без проблем. В България навлиза и практиката големите магазини за електроуреди да приемат стара техника и срещу нея да дават отстъпка за новата. Това обаче за сега се прави само кампанийно. Язовирите имат свободен обем, за да поемат притока на вода при очакваните валежи през следващите дни. За БНТ екоминистърът Емил Димитров коментира, че няма опасност хора да останат без питейна вода, поне до началото на следващата година. Кризата с язовир Камчия вече е преодоляна и към Варна се подават по-големи количества вода за битови нужди. В сутрешния блок професор Михаил Константинов подкрепи предложението на БСП за активна регистрация на избирателите. Шефът на информационно обслужване предлага активната регистрация да започне на 4 април. Според него около 3 милиона души ще пуснат гласа си за този вод и предлага те да са в основата на новите изчистени от мъртви души избирателни списъци. С тези 3 милиона имена ще направим едни актуализирани избирателни списъци на хората, които са в България. След което, при всякакви нови избори, новите избори ще бъдат президентските в началото на ноември, ние към този списък ще добавяме имената на други български избиратели, които са гласували. По този начин, още в края на 2021 година, аз се надявам да имаме около 3 милиона и половина имена в един актуализиран избирателен списък. Който не попадне в този списък, той естествено не се лишава от право да гласува. Просто всеки път ще се дописва в списъка и този списък ще се разширява.
Италианският премиер Джузепе Конте връчи оставката си на президента Серчо Матарела. Така може да започнат официални консултации по излизане от политическата криза. Държавният глава ще започне срещи с партийните лидери в сряда. Конте остава като служебен премиер до завършване на разговорите. Той загуби абсолютно мнозинство в Сената миналата седмица след оттегляне на по-малкия коалиционен партньор, начало с бившия премиер Матео Ранци. Причината е разногласия по действията на правителството за справяне с пандемията от коронавирус и последвалата икономическа рецесия. Американският президент Джо Байден подписа указ с цел да засили американската индустрия. Указът предполага американското правителство да купува повече стоки, произведени в Америка. Ще използваме парите на американските данъкоплатци, за да възстановим страната. Това каза новият държавен глава. Джо Байден лансира инициативата «Произведено в Америка» и със свой указ я подкрепи. Федералното правителство ще купува повече стоки, произведени в щатите. В частност, документът предполага замяна на целия правителствен автопарк с електромобили, които са американско производство. Това ще създаде милиони работни места в автомобилната промишленост, каза Байден. Инициативата ще се следи от човек на новосъздаден пост. Създавам длъжността директор на произведено в Америка в офиса за менеджмент и бюджет в Белия дом. На федералните ведомства вече ще им е по-сложно да получават разрешение за покупка на чуждестранни стоки. Те ще трябва да обосновават решението си непосредствено пред Белия дом. Както стана ясно по време на тази пандемия, никога вече не можем да бъдем в позиция да разчитаме на чужда страна, която не споделя нашите интереси. Трябва да създаваме наше собствено защитно оборудване, основни продукти и доставки. По въпроса за импичмента на Доналд Тръмп, Байден казва, това трябва да се случи. Той обаче смята, че привържениците на процедурата няма да наберат достатъчно гласове, така че бившият президент да бъде признат за виновен за подстрекателство към метеж. За това са необходими 2/3 от гласовете в Сената. Представители на долната камера на Конгреса вече предадоха резолюцията за импичмента на Сената. Процесът започва след 8 февруари. Кризата е навсякъде около нас, така и в спорта. Той не е подминат. Илия Ненев е тук в студиото, за да разберем кой е поредният ударен клуб. Добър вечер, Наде. Сериозни проблеми за Барселона. Един изключителен грант. Каталунците са на ръба на фалита. Това става ясно от годишния финансов отчет на клуба, според който дълговете му са в размер на повече от 1 милиард евро. 1 милиард и 173 милиона евро. Това е точният размер на задълженията. 730 милиона са краткосрочни. От тях 266 милиона са банковите кредити, а сумите дължими за трансфери надхвърлят 70 милиона евро. Най-много от тях трябва да получи Ливърпул за Филипе Коутиньо 29 милиона. На целия този фон приходите на Барселона са спаднали с 14%, докато разходите са само 2 спрямо предходния сезон. Основна причина за това е кризата, породена от COVID-19. Тя води и до друг проблем. Въпреки че заплатите на играчи и персонал бяха редуцирани, за възнагражденията в момента отиват близо 75% от приходите, при позволени от местната лига 70%. Според вестник Марка, ръководството на Барселона преговаря за отсрочка с кредиторите и се надява стадионите в Испания да отворят 25% от капацитетите си през февруари. По изчисления на клуба това би довело до близо 60 милиона евро допълнителни приходи, но вероятността испанското правителство да прибегне до тази стъпка е малка. Въпреки че корона кризата повлия негативно на всички футболни отбори в Европа, Барселона губи много повече пари от всеки друг грант на континента, а финансовите експерти рисуват още по-черна картина за каталунците. С разочарование от липсата на време за налагане на идеите си. По този начин доскорошният мениджър на Челси Франк Лампард се разделя с клуба. След като вчера беше уволнен от Челси, Франк Лампард коментира развръзката в официалната си страница в Инстаграм. От написаното се разбира, че за него е било чест и привилегия да бъде мениджър на отбора. Независимо от неубедителните резултати, той изтъква като постижение налагането на футболисти от школата на клуба. Накрая Лампард споделя, че е разочарован от така стеклите съобстоятелства, но и благодарен за получения шанс. Междувременно в английските медии излезе информация, че собственикът на Челси Роман Абрамович ще иска от новия мениджър Томас Тухел да върне тима в битката за титлата. В момента лондончани са на 9-то място в класирането, на 11 точки зад лидера Манчестър Юнайтед. Днес се навършва една година от смъртта на баскетболната легенда Коби Брайант. Той загуби живота си след катастрофа с хеликоптер. Тъжният 26 януари 2020. Едва ли този ден някога ще бъде забравен. Година след кончината на Брайант, светът продължава да скърби за него. Лос-Анджелис Лейкърс, където той прекара цялата си кариера, му отдаде нужната почит с победа. Успехът беше срещу Кливланд Кавалиърс с 115-108 като гост. Най-силно се представи един от близките приятели на Брайант и лидер на езерняците Леброн Джеймс,
който наниза рекордните 46 точки срещу бившия си отбор. В момента баскетболистите на рилски спортисти играят срещу австрийския Капфенберг в матч от груповата фаза на турнира за купата на ФИБА. Двобоят може да проследите на живо по БНТ 3. Още спорт очаквайте малко преди 21 часа. Наде. Иляна, благодаря ти. Секунди за времето и снега, който затрупа проходите Хаим Боас и Шипка. Проходът Хаим Боас е проходим при зимни условия. 18 машини чистят и опесъчават пътя и ще работят през цялата нощ. От пътната агенция апелират шофьорите да не тръгват на път неподготвени и да се движат със скорост, съобразена с метеорологичните условия. Проходът Шипка е проходим при зимни условия. Пътното платно е почистено и опесъчено. 20 машини са в готовност. Ако синоптичните условия го изискват, е възможно затваряне на определени участъци за почистване. В Стара Загора е обособен паркинг за товарни автомобили. Ако проходът на Републиката бъде затворен и се налага да изчакат. Така се разделяме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане! Do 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 do